Здравейте, приятели! Днес е неделя, аз съм Боби, а вие гледате ежедневния влог на кулинарно училище Amusebouche. Време е за рекапитулация на седмицата. И какво по-подходящо място за рекапитулация на седмицата от работното място на Мари или нервния център на кулинарно училище Amusebouche, място, от което се случва почти цялата комуникация с вас, нашите приятели и клиенти. Но да се върна към рекапитулацията, с какво започнахме. Началото на седмицата положихме с винен клуб на тема Пино Нуар, дегустирахме 11 бутилки вино и хапнахме от вкусния бъв бургиньон или говеждо по-бургундски, което беше приготвил нашия приятел Влад, Влад The Impaler. Целта на винения клуб, ако все още не сте разбрали, е да дегустираме бутилки, които трудно се намират в България или въобще не се намират в магазините, или пък са на такава цена, че не бихте си купили една бутилка, която да дегустирате сами вкъщи, без да знаете дали ще ви хареса или не. Също така, по време на клуба комуникираме с други еднакво мислещи по отношение на виното хора. Успяваме да обмениме мнение, успяваме да разберем какво те са дегустирали, какво им е харесало, да научим нещо ново и, както вече разбрахте, да хапнем вкусно. Обикновено някой от нашите членове готви за събитието, като следващата тема на винения клуб е Кипър и ще имаме кипърски кюфтенца или копърски кюфтенца, едно от двете. Освен винения клуб, в понеделник успяхме да приотиме и 80 души, които снимаха филмова продукция на последния етаж в генератор. Ако не сте запознати с това кой е генератор, какво представлява, има ли той почва у нас, може съвсем спокойно да погледнете линка долу в описанието. Слава Богу, не готвихме ние за 80 души. Имаше кетеринг, но ние предоставихме пространството, запознахме се с много готини хора и ни беше супер забавно. През останалата част от седмицата направихме няколко тимбилдинга, започнахме с OLX, за да продължим с Lufthansa и да завършим с Coca-Cola. Много готини хора, нямаше да успея да направя два тимбилдинга в четвъртък с Lufthansa и с Coca-Cola, ако хората не бяха толкова забавни. Отне почти целият ден, но сготвихме адски вкусно, беше ни супер весело и се надявам да се видим отново с тези мили симпатични хора. Ако вие все още се колебаете какво да направите за тимбилдинга на вашата фирма, може съвсем спокойно да ни се обадите. Имаме опит с малки, с средни, с големи групи, така че очакваме ви на contact@amusebouche-bg.com. А вчера бях с каска. Освен че имахме тимбилдинги, освен че имахме винен клуб, имаме курсове, днес има Kitchen Wizards беше в началото на седмицата. Та днес е Kitchen Survivor и говеждо. Завършихме работната седмица с традиционни български сортове, заедно с Ирина Софранова. Започнахме с вина, завършихме с вина. Освен това, Бояна постави началото на курса Морски дарове, където готвиме всякакви морски гадинки, стриди, скариди, калмари, октоподи. Изобщо супер забавно. Очаквайте, между другото, и курс за риби, изключително и само за риби. Какво друго? Тази седмица не сме снимали нищо, така че не очаквайте да виждате как се случват снимки на рецептите. Няма ви занимавам повече, знаете си, абонирайте се тук отдолу за канала, звънкайте на камбанката, за да получавате нотификации, намерете ни като Amusebouche.bg навсякъде в социалните мрежи. Аз ви напускам, защото ще ви писна, ще се видим утре с Tips and Tricks. Днес е неделя, така че е време да направя кратка рекапитулация на седмицата. Също така, Бояна положи началото на... Готвихме скариди, стриди, калмари и всякакви други морски гадинки. И движението винаги е едно и също.